Здравейте отново с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща, скъпи приятели. Патрик Димитров пита дали през следващия сезон Фернандо Алонсо ще има шанс за подиуми с Рено на фона на прогреса, който има в момента отбора, дали той ще продължи през следващата година. При всички случаи това са очакванията. В крайна сметка не случайно Фернандо се ангажира с Рено, виждайки програмата, която те имаха за развитие през тази година, през следващите два световни шампионата. И на фона наистина на успехите, които постигат в момента, категорично си мисля, че очакванията са в тази посока. Очакванията са за това, с опита, с енергията, която носи Фернандо Алонсо, да се стига по-често до подиума. Дори, разбира се, ако отбора успее по-добре да се адаптира към промените в правилата, защото за тях също трябва специално да се говори. Ние сме ги детайлизирали в последния брой на списанието, но с тези изменения на подовете, на някои други елементи по автомобилите, има възможности, които могат да се използват по един добър начин. И аз съм любопитен какво ще предложи Дик Дебер, след като успя да оправи колата от миналата година за този сезон, за следващия като посока на развитие, дали колата ще стане още по-добра на различните типове писти и по какъв начин, разбира се, едно евентуално добро развитие би могло да бъде така демонстрирано с по-добри резултати от страна на Алонсо, а и на Естебан Окон. Самата химия между Фернандо и Пат Фрай е много добра, така че би трябвало да се очаква наистина още по-добра работа на отбора от гледна точка на намирането на настройките, на развитието на колата в хода на световния шампионат. Но разбира се, конкуренцията е изключително силна. Със сигурност Ферари няма да са на нивото, на което са в момента до година. Вероятно Астън Мартин ще са също една много голяма стъпка напред и битката ще стане още по-интересна. Сега при Макларен нещата също изглеждат много интересни, защото те ще са с задвижваща система Мерцедес, ако успеят добре да интегрират, и подиума може да стане дори по-труден, отколкото е в момента. Но разбира се, с качествата на Алонсо и все пак с вече развитие потенциал на този отбор в Енстън, защото там всички звена се нуждаеха от време, за да заработят. Аз мисля, че сме говорили доста подробно за това как трябваше новоназначените хора да намерят местата си, да се изградят връзките между тях и всичко останало просто да се получи като хармония, за да стигне до този резултат. Миналата година сгрешиха посоката, обезвериха Дани Рикардо и в крайна сметка нещата не се получиха по възможно най-добрия начин, но сега мисля, че посоката е правилна. Промених аеродинамичната концепция и си мисля, че наистина би трябвало да очакваме продължаване на тази възходяща линия на развитие. Такъв е плана. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.